Повече от 500 загинали и над 9000 ранени. Това е равносметката при близо 10 000 сериозни пътни инциденти през изминалата година. За да бори войната по пътищата, кабинетът Главчев предлага максимално допустимата скорост по автомагистралите да стане 130 км. Експерти обаче са скептични за резултатите от тази мярка. Свалянето с тия 10 км няма да допринесе до нещо съществено, имайки предвид и големия брой електронни фишове, които се издават. Единственото, което ще доведе, е до по-голям приход от глоби. МВР е единственото, върху което се фокусират размера на глобите. В изменението на закона е заложено и 17-годишните да имат право да сядат зад вулана, но само в присъствието на придружител. Инструкторът Краси Георгиев обаче вижда друг замисъл зад предложението. Да задоволим нечи такива лобистки интереси. Те сега на 18, на 19 години идват при нас и не знаят изобщо за какво става въпрос и къде се намират, а на 17 години цирка ще бъде пълен. Вътрешният министър обаче заяви, че рисковете са обмислени. Затова искаме да въведем това условие, тези млади шофьори реално да се движат с придружител. Какво ще направи това придружител? Нищо. Ние имаме педали и по някой път не може да реагираме. Ние сме учили как се обучава. И въпреки критиките, МВР има друга визия за борба с пътните инциденти. Основното, което целим, е максимално да вдигнем глобите. Това е според нас основният момент, с който може да спрем всичко това, което се случва по пътища. МВР предлага само такива промени, с които ще се увеличи фонда от глобите. Затова експертите настояват държавата да поеме отговорност за условията, в които водачите се обучават и шофират. Фокусът е изместен, защото нямаме пътища, нямаме добра пътна система, на места нямаме маркировка, примера до НДК, липса на мантинели, липса на пътни знаци или там, където има пътните знаци, закриват ги клони, маркировката е в безогледно състояние, но винаги водачът е виновен, защото не се е съобразил. Много има какво да се прави в обучението. Като се започне изпитите, много има какво да се прави в изпитите. Организация на движението, почти, бих казал направо, липсващ контрол на пътя, пътна инфраструктура. Когато ние, които сме ги учили, им даваме предложение, те ги смачкат и хвърлят в кочето. След като Министерски съвет вече одобри промените, сега е ред на Народното събрание да разгледа измененията в закона.